Че правите? Направи, всичко иде на това. Отръкат се оправи, да покажем, защото той сега не помни. Сега не знае коста, сега не знае къде. Добър вечер, аз съм Ники от Нова телевизия. Кажете какво искате? Добре, Ники, айде! Къде ти казва? Как върви живота? Живота върви перфектен. Озвучавам джела и съм номер 1. Разбрах, че сте оставили алкохола само Да, там. остави го преди 2 години. А вие се бесте ли като бити пиштола? Са бесте ли? Няма да се бесим. Чая да видим и Джена да каже две такова. Задай го въпроса за какво се посерал като... Защо така се посарахте тук? От БГФ, да, защото лашка Тошко преди малко, да. Това истина ли ето говори господина или не е истина? Шовранко, си